Детско-юношеската школа на един от най-успешните футболни клубове в момента Барселона организира летен лагер за деца от 8 до 18 годишна възраст. Инициативата е подкрепена от Христо Стоичков, както и от Мартин Петров, който ще присъства на заниманията на участващите. Дворазовите ежедневни футболни тренировки, водени от професионални треньори, ще се провеждат на стадион Мини Естади, който представлява част от съоръженията на спортния комплекс на футболен клуб Барселона. По време на тренировъчните сесии се предвижда посещение на професионални оценители на млади таланти от Барселона, които ще наблюдават играта на всяко дете. В края на кампуса всеки един от младите футболисти ще получи диплома, удостоверяваща неговото участие в тренировките на Барса. Лагерът ще се състои от 9 до 16 юли, а записванията са до края на април на сайта на Космо Футбол, които са представители за България.